екипът на Котхел днес е в НДК на първата национална конференция на хирурзите на гърдата. Конференция, инициирана от Фондация Експерти срещу рака. Идеята на тази конференция е да се създадат общи правила за хирурзите на рака и създаване на асоциация, която да е в полза на хирурзите и на пациентите. Доктор Красимир Шопов, управител на Фондация Експерти срещу рака, инициатор на конференцията на хирурзите на гърда, на която се намираме днес. Здравейте, доктор Шопов. Здравейте. Радвам се да ви видя отново. И ние се радваме, че наистина конференцията, за която вие ни споменахте преди дни в ефира на Healthy Morning, вече е факт. Видяхме много лекари и специалисти, които изказаха своето мнение по дискутираните въпроси. Какво очаквате от тук нататък да се случи? Очакваме всички ние като хирурзи да застанем зад общи критерии, общи методи на лечение, да подредиме нещата в лечението, специално хирургичното лечение на рака на гърдата по правилния начин, така че нашите пациентки, които са фокусът на нашата специалност, да се чувстват спокойни. Видяхме много ваши колеги хирурзи, които присъстваха на конференцията. Освен това, председателя на Българския лекарски съюз доктор Маджаров беше тук. Имаше представители на пациентски организации, на представители на Национална здравноосигурителна каса. Смятате ли, че вашата идея наистина, както се казва, ще види бял свят и тази асоциация ще се случи? И дай Боже, вие хирурзите на гърда да бъдете обединени от общи правила и критерии, за да могат и пациентите да се чувстват по-добре и спокойни. Аз мисля, че ще успеем в това начинание. Най-вече с организирането и учредяването на Асоциацията на хирурзите на гърда, защото така ние, лекарите, които работиме тази диагноза, които се занимаваме с рака на гърдата, ще може да сме по-единни пред самите институции. Затова сме ги поканили тях тук, за да знаят нашите искания, да знаят какво мислиме. И когато поставиме нашите изисквания като поведение, начин на лечение, да имаме съдействие от тяхна страна. Нека разкажем в малко подробности и детайли, кои са основните теми, на които обръщате внимание днес на конференцията, кои са така пътищата, по които искате да тръгнете вие като общност на хирурзите. Основните акценти на тази конференция са именно провеждането на кор биопсия. Това да е първата стъпка в лечебно-диагностичния план, за да може да опознаваме по-добре тумора, да знаем неговата биология, за да може най-правилно да подходиме. Лечението е различно в зависимост от видовете рак. Рак на гърдата не е едно заболяване. И в зависимост от неговата биология, не винаги операцията е първото средство на избор. Така че ние се обединяваме първо в това да се прави кор биопсия и второто основно нещо, което смятаме, да работим по единни протоколи. И на финала тази асоциация, която планирате да създадете, как ще бъде полезна тя на лекарите, но и на пациентите? На лекарите ще бъде полезна с това, че тя ще изготви основните правила на работа. Лекарят може да прави справка, може да
регистрира пациентите си, може да види къде да провежда своите курсове, обучения, квалификации. А в полза на пациентите това, че те ще могат да по-лесно да достигнат до нас, да получат опция за реконструкция на гърда, това те да се събудят след тази операция, да се събудят с гърда, да имат самочувствие, да се върнат максимално бързо към семейния и социалния живот. Благодаря ви много за този разговор. Пожелавам успех на вас и на хората, които стоят до вас, за да случат всички тези неща. Благодаря ви. И аз ви благодаря.